Добър ден, драги зрители! Нашия режисьор ще бъде много щастлив, защото имаме автомобил, който му харесва и гост, който също много уважава и е много добър мой приятел. Здравей, Дани, как си? Добре. Супер! Имаме автомобил, който по моя вътрешна информация би следвало да ти допадне, защото караш аналогичен класик автомобил. Би могло да се каже, само че има една разлика, че аз, когато съм купувал моя автомобил, не съм търсил толкова оффроуд присъствието и възможностите на колата, колкото може би малко повече бързина за пътуване на по-дълги разстояния. Но пък тук безспорно предполагам, че оффроуд качествата са супер. Това е така, между другото Land Cruiser е един автомобил с много история зад себе си. 60 години общо са минали от създаването на този автомобил. Първото му поколение се казва BJ, ако не ме лъжи в паметта, и е създаден за военни цели. 55-та година си сменя името на Land Cruiser и съответно тук имаме последната версия, най-новата, и ти имаш честта да покараш тази интересна кола. Няколко полезни настройки към самия автомобил, възможности, които не всеки автомобил имат, а са изключително важни и всеки един от вас ще го потвърди и за безопасност, и за комфорт. Това е подгрева на чистачките на самото стъкло, подгрева на двигателя и съответно измиването на фаровете, когато вие пожелаете. Повечето автомобили, било то на 10-ти път на миене на стъклото или съответно когато са включени фаровете да мият, когато държите повече за миене на предния прозорец да се мият и фаровете, изразходва изключително голямо количество вода и ако пътувате в продължение на няколко стотин километра, на практика трябва в мръсно време трябва да спрете да го дозаредите, докато тук това нещо се случва ръчно и съответно е изключително удобно. От другата страна имаме няколко допълнителни копчета, които регулират височината на автомобила, нагоре и надолу. Може да го изключите, ако съответно се движите в местност, в която спадането на нивото ви закачило определено автомобила, и съответно възможност за настройки на окачването и поведението на самия автомобил, спорт, нормално и съответно комфорт, което наистина променя поведението на автомобила и устойчивостта му на пътя. Land Cruiser не е сред най-спортните автомобили, но за сметка на това при различните режими наистина променя поведението си и го прави доста по-приятен, което и за мен е новост, защото тази система нямаше от предишното поколение, той беше по-мек на пътя, докато този наистина беше по-динамично. Много от нещата, които на мен ми допадат, както и на нашия режисьор Асен Начев, са JBL обозначенията на конзолата в средата. Мултимедийната система звучи изключително добре. Под нея са важните уреди, които този автомобил на практика представлява, го прави по-различен от всички останали. Системите, които имаме, са ръчно преключване между бързи и бавни предавки, възможността за блокиране на задния и на средния диференциал, което все по-малко и по-малко джипове в сегмента представляват, имат възможността да бъдат оборудвани. Дори и луксозните трябва да поръчате оффроуд пакети и така нататък, за да могат да бъдат включени в автомобила. Нещо, което е също много интересно, изпробвахме с Дани Милев, е тази система, която работи върху спирачките. При изпускане в остри наклони напред или назад, тази система, която е активирана, може да регулирате и скоростта, с която автомобила се спуска. Представете си един наклон, в който е изключително заледен и дори да започнете да се спускате, на практика слагайки крака си на спирачката, прави автомобила, когато започне да спира, го прави нестабилен. Докато тук тази система работи върху всички колела индивидуално и на практика може да запазите контрол върху автомобила във всяка една ситуация, като на практика не слагате нито крака на спирачката, нито на гъста, а просто управлявате автомобила. Колата остава стабилна, управляема дори в заледените хлъзгави участъци. Тачскрин навигацията или съответно дисплея ви дава възможност за различни настройки, като съответно карта на България е едно от тях. Тук ще издадем общо за къде сме, но на практика
изключително полезно нещо. И нещо, което друго ми прави впечатление е, че освен, че имате хард диск за аудиосистемата, имате и гласово управление. Като руски възпитаник отдавна не съм говорил на руски. Произнесите команду после подачи звукового сигнала. Домой! Домой. Вы хотите задать местоположение вашего дома? Назад. Скажите да или нет. Произнесите да. Аз съм нетърпеливия. Нет. При выборе опции нет, распознавание голоса будет прекращено. Назад. Назад. Произнесите команду после подачи звукового сигнала. Списък команд. Список команд. Произнесите команду. Карта. Карта. Това е, ако съответно сте изключително мързелив, за да се пресегнете около 3 педи и наистина да направите нужните настройки или съответно избора, който желаете на тачскрин дисплея, може да го направите и с глас, като трябва до някъде да говорите руски, но предполагам, че и с малко груб български акцент ще се получи. Телефон. Телефон. Разбираме се. Произнесите команду. Набрат по номеру. Набрать по номеру. Разбираме, въпреки че се Телефон правя не на... связан. Проверьте телефон. Ну, конечно. Добре. Какво правим? Сега човек. Сядаш за двона, аз да се возя. Висока, но има стъпало. Моите няма стъпало. Има и дръжка, моите няма. Много странно е, че скоростите са направени ала друг клас Автомобил. коли с разряд не е с копче. Да. Това напомня на... Да казвам ли маркета? Да, няма проблем. Напомня на Мерцедес. Старата генерация. Да, всъщност те още продължават да имат, но не са толкова отдалечени в интересна страна. Което до някъде ме изненада, защото аз в моя автомобил е с копче, штрак-штрак е много по... Това въпрос е на навик. Въпрос на навик, може би. Да, въпрос на навик. Видях, че има и Tiptronic, което не е лошо, защото това съм най-изненадан от многото камери, които са наслагани по колата, което е доста добро решение, да, защото при такава висока кола можеш без да искаш да закачиш някаква бетонова секция отдолу, от която да не виждаш. Да, факт. Това се е случвало на мен. Смисъл на тебе. Да, не на джипа, който аз карам, с лека кола, която пак съм закачал някакви неща. Да. Виждаш. Другото, което иначе е интересна, не е по-различно от другите. Визирам управление на седалки, удобно. Бързо се ориентира човек в интересна стената вътре. Аз между прочим, да тръгвам? Да. Караме си. Караме си. Аз карам отдавна японски автомобили и хубавото на тези коли е, че те са направени като седнеш да се чувстваш много удобно. Не че отричам другите коли, но сядам и се чувствам все едно съм си в кола, която съм карал. Което карал дълго време. Това, което е новото в този автомобил, освен системи за стабилност, сигурност и така нататък, е, че доста се доближават до по-високите класове автомобили и то от гледна точка на, примерно, X3, които предлага. Има типичните блокировки на диференциали и така нататък, и то може ти да ги управляваш. Това, между прочим, е предимство пред по-градските джипове, защото те са абсолютно винаги включено 4x4 и не можеш да избираш. Тук общо взето имаме постоянно отново, но имаме бързи и бавни предавки, блокаж на диференциалите, на средния и съответно на задния диференциал, което, нали, тази система, която е за спускане, Hill Descent Assist Control, последен да затвори вратата, но тя е много полезна от гледна точка на това, че можеш да се спускаш по изключително стръмни и заледени, примерно, участъци и реално погледното си махаш крака от спирачката и съответно от гъста. Включихме общо взето понижаващи предавки, включихме и Hill Descent Assist Control, Big Brother. В момента не натискаш нищо, само въртиш глава. Това е много добро предимство при една тежка кола, която започва да работи. Защото аз имам опит от тежка кола, която е с дълга първа и втора скорост, които като слезеш по надолнище, дори на Tiptronic и на първа да включиш, трябва с спирачка. Да. Между другото, системата работи и при изключително хлъзгане на спирачка. Сега в момента е сняг, интересна системата. Работи и назад, между другото. Така че ако се качваш до някъде, не можеш да се
докачиш, да не можеш да се докачиш, съответно това нещо помага. Сега сме на бавни, нали? Сега сме на бавни и в момента, в който трябва да го изключа. Окей. Сега продължаваме да сме на бавни. Да, ако искаш да ги... Не, нека да изключим. Нека да изключим. Тук пълно натък. Весело. Ние ще можем да знам какво има от другата страна, но може по-натък. Естествено, браво. Денивелацията е добре. Между другото, въпреки че с реално погледнато не е някакви сериозни гуми за оффроуд, Абсолютно не мърда. Не мърда, да. Наистина, трябва да бъдем изключително обективни. Тук се прави обратен. Някой се е отказал, може да направим обратен през бухинките. Къде? Да, прямо нагоре и после назад. На тази или на нас? Няма значение, на която искаш по таван винаги. Аз отдавна не съм заставал по таван, така че няма никакъв проблем. Мисля, че е тавана. Това е парктроника, нали? Не сме съсипали нищо. Има много голяма ъгълна атака между самата трипка и напред и назад. Може да се движим в абсолютно сериозно, наистина може да атакуваме доста сериозни височини. Не знам на къде отивам. В момента, уважаеми зрители, правим абсолютно пълна импровизация, защото дойдохме преди 2 минути на този терен, който нашия режисьор знаел по ред причини. И тук е общо взето са места, които виждат доста интересно, гледна точка на разлика в денивелация и се катерим в момента. Не знам какво се случи нататък. Има някаква камера отпред, ама нека да не разчитаме може би на нея. Добрите офроудъри, съответно независимо с каква техника разполагат, винаги когато има съмнение за терена отпред, гледа някой. Сега и двамата сме се облекли за сватба, но аз ще сляза да погледна какво има отпред. Някакви пънове, там нататък и клони. Не можем да завием и да се върнем Може обратно. да завием да се върнем обратно, не заради друга да не спукаме някоя. Там от лявата страна има някакви препятствия. Включим ли това на мен? Няма смисъл. Не, тук е общо взето денивелацията е малка. Само да си отпусна колана, защото... Имал съм преди ставчик, който не може да прави остри завой приключено 4 по 4. Да, това е заради блокировките на това. Тук имах предвид, че може би имаме малко и много същия проблем, въпросът е, че е сняг надолу и се презаля. Но повечето джипове наистина, като им включим блокировките, въпросът е, че тук имаме на средния диференциал и на задния, като не сме ги включили. И на практика все още се движим само на бавни предавки. Доволен ли си колко съм ентусиазиран? Да, включително съм доволен. Да. Спирам прага. Тук явно е твърдо. Да, ето там е по-високо, отколкото предполагаме, но Ще минем от тук. Ще се среди, но няма на къде да отиде според мен. Интересно. Реагира, когато го караш да... Не, очудващо податлив е на команди и така нататък. Било то заради системите за сигурност или съответно способностите. Но наистина Land Cruiser е доста сериозна машина. Доста се очудихме, искам да ти кажа друго. Очудихме се на големия волан,
Но сега, разбираш при защо. тази история, да, при тази случка, Тъжно е между другото, че повечето хора, които разполагат с този клас автомобили, не ги ползват за така хард, общо взето оффроуд и пътуване много извън равните пътища. да. Защото на практика колата го позволява. Някъде навън заваля малък дъжд погали света. Малък дъжд от твоите очи се изля и пея от всеки малък дъжд. За мен очите ти се раждат и всеки малък дъжд моята слабост пак поражда. Знаеш, че с твоите сълзи ще печелиш всички войни. Смееш се ти, но след малко пак ще вали. Ето, че навън заваля малък дъжд погали света. Малък дъжд от твоите очи се изля и пея от всеки малък дъжд. За мен очите ти се раждат и всеки малък дъжд моята слабост пак поражда. От всеки малък дъжд за мен очите ти се раждат и всеки малък дъжд моята слабост пак поражда. Очите ти се раждат и всеки малък дъжд моята слабост пак поражда. От всеки малък дъжд за мен очите ти се раждат